Това е книжката, която предполагам всички държите в ръцете си и която представлява първия опит за оценка самоанализ на българската медийна среда. Знаете, че през последните година и половина бяха отправени доста сериозни критики към медийната среда в България и за съжаление нашата страна попадна в една непрестижна част на редица авторитетни класации за свободата на медиите и свободата на словото. Основните два проблема, върху които всички тези доклади акцентират, са политическите зависимости на българските медии и дефицитът на плурализъм в българската медийна среда. Сега съвсем накратко ще кажа само три неща, които превръщат барометъра в един много важен инструмент. Първото важно нещо е, че той предлага възможност за съпоставимост на изследването. Можем да сравним какво се случва в България и какво се случва в други страни. Второто, което прави уникален Балканския медиен барометър, е свързан с това, че той едновременно отразява гледните точки на медийни експерти, на журналисти и на представители на неправителствения сектор. И третото, което е интересно, е, че Балканският медиен барометър представлява един колективен продукт. Самото изследване се проведе в рамките на 2 дни. Много интензивна дискусия между поканените участници, които трябваше да оценяват всеки индикатор от всичките 44 един по един и да предлагат своята анонимна оценка. Според участниците в групата, повечето медии, макар да предлагат голямо количество съдържание, предлагат еднообразно съдържание, което е концентрирано преди всичко в булевардния сектор. Значи доминира, така се каже, жълтото медийно съдържание, драстично пред сериозното. Откроен е също така проблемът с недостатъчната заинтересованост на някои държавни институции за трайно решаване на проблема с прозрачността на собствеността в българските медии. Върху журналистите редовно се оказва икономически, политически и редакционен натиск. Това също е една от най-тревожните констатации в тази зона на изследването. Важна част от провеждането на дискусията и на изследването с участниците е описанието на обобщение на негативните развития през последните няколко години в страната, на позитивните развития и нещо много ценно, даването на препоръки, очертаването на перспективата за пътя напред, това какво трябва да се направи. Неговата идея и неговата мисия не е единствено да предложи една детайлна оценка на средата. Барометър има амбицията да се превърне в инструмент за насърчаване на позитивни развития.